обаче тук цените са съвсем други са. Например, ако И гледат тук са към... Но това е нова. Те са нови, които ги гледаме. Те са си нови. Ма тук е нещо различно. Някаква марка ли са тук, не знам точно как са. Да. Не. Горе има такова. Чисто искам, че... Ами тя е къде бронята, ама тук виж колко излиза. Къде бронята, тук излиза 942 ля. Ние гледаме на половината. Пиши ли какво е? Не бе, същата е, която гледаме. Къде, виж сега. Ето виж я сега. Виждаш ли от какво? Ти той не я вижда. Гледай, добре гледай. ето. Е като така. Аз ти казвам иначе. Същата е, виж. много красиво. Гледаш ли?